Още от самото сътворение всички животни са били във война. По-голямото животно яде по-малкото от себе си. Ние хората твърдим, че сме най-умните, също и най-висшите животни. Но като че ли не напълно можем да го докажем. Ние хората си еволюирахме мозъка, но не и нравствеността си. Животните действат с усетите си отвъд разум и мисъл, докато човекът има по-развит разум. Единствената разлика между животинските и човешките къвги е това, че животните не осъзнават, че убиват някое друго животно, докато човекът осъзнава. Осъзнава и продължава да възлага в съзнанието на обществото нуждата от убиването на други общества. Осъзнава и продължава да импозира в съзнанието на обществото нуждата от убиването на малки деца, на моми и момъци, на мъже и жени, на млади и старци в името на националното самосъзнание. В свещените писания се повелява, че нито един народ не е по-велик от някой друг народ. Цялото човечество е едно голямо семейство, в което ние всички се различаваме по вероизповедание, етнос, език, цвят на кожата, религия, вероизповедание и така нататък. Имаме абсолютно много различия, но тези различия не трябва да ни отделят, защото ние сме едно голямо семейство. И колкото да сме различни, ние взаимно се нуждаем един от друг. И това може би ще го разберем единствено, ако нашата къща, земята, бъде нападната от непознати за нашето семейство същества. Затова мисля, че единствените неща, по които трябва да се различаваме, са човешката смиреност, милосърдието, състраданието и любовта. Като човечество, ежедневната и първичната ни работа трябва да бъде да прекратим филма, в който има деца, които умират в ръцете на бащите си. Да прекратим филма, в който има майки, чието ръце за целувки са опетнени с кръвта на децата си и чието сърца са разбити от бомбардировките. Да прекратим филма, в който има бащи, които бяха тласнати в водовъртежа на отчаянието и чието мечти бяха пожертвани в невежеството на властващите. Първият заповед на юдаизма беше да се запази живота на другите, но евреите не запазиха животите на другите. Първият заповед на християнство беше да се обича и другия, но християните не заобичаха. Първият заповед на исляма беше да се чете, но мюсюлманите не зачетоха. Всички хора избраха невежеството вместо тези заповеди и това невежество продължава до ден днешен. Единственият ни враг трябва да бъде невежеството и трябва да се борим с него до край, но не по невежия начин. Човешката смиреност, милосърдие, състрадание и любов да бъдат с вас и в вас. Който има уши, да чуе.